Добре дошли в студиото! Студио пълна драма! Мразя живота си! Това е всичко от студио пълна драма за сега. Нуждае се от почивка. По Cartoon Network следват многобройни забавления с Картун Тун-Тун! Останете на своето бат канапе, защото следва Батман дръзки и смели по Cartoon Network! След малко екипът на студио пълна драма ще ви посети от екрана. Героите са готови за щури предизвикателства по Cartoon Network. Реклама! До всички лагерници! Не пропускайте щурите приключения с Ласло и приятелите му. Лагерът Ласло следва по Cartoon Network. Присъединете се към Батман и неговите приятели са супер сили в техния съюз за спасяване на света. Добре дошли в студиото! Студио пълна драма! Мразя живота си! Готови ли сте да сте на върха? Ха-ха! Вижте какво правя аз! Влезте в сайта ни и кажете какво бихте направили вие, за да спечелите супер награди! Успех! Внимавайте! Бен 10 е готов да победи още извънземни със своите способности да се трансформира. Бен 10 извънземна сила следва по Cartoon Network. Нямате въображаеми... Останете за още Картун Тун веднага след прекъсването! Силата ще бъде с теб! Нямате въображаеми приятели! Не се тревожете! Ние имаме много в думът на Фостър за въображаеми... Не е известно какво приключение ще започне след малко. Фантастичната четворка винаги има нещо на ум. Следва по Cartoon Network. Здравейте, моряци! Искате ли да ни придружите в търсенето на онзи мистериозен остров пълен с бомбони?
Тогава останете с нас, защото ще се присъединим към любимия ви морски герой и най-доброто от Флапджак. Невероятните неприключения на Флапджак. Следва по Cartoon Network. Ще се обединят ли някога хората и животните? Гледайте, за да разберете! По Cartoon Network следва Герой 108.